Пресекретарят на руският президент Дмитрий Песков заяви, че разговорите между Съединените американски щати и Северна Корея очевидно са се провалили. По думите му това е защото страните са доказали, че не са склонни на компромиси и отстъпки, предаде агенция ТАС. Дмитрий Песков поясни пред журналисти, че Москва е насърчена от факта, че все пак преговорите не са се провалили напълно. Песков обаче се оплака от липсата на малко стъпки и гъвкавост, които можеха да помогнат за постигане на напредък. По думите му, ядрената програма на Северна Корея е сложен въпрос, който е невъзможно да бъде разрешен веднага. Драматично развитие на втория ден от срещата на върха между президента на САЩ Доналд Тръмп и лидера на КНДР Ким Чен Ун. Преговорите внезапно приключиха по-рано от очакваното. Двамата лидери не успяха да постигнат споразумение на втората им среща на върха във вьетнамската столица Ханой, но разговорите между двете държави ще продължат, обявиха от Белия дом.